Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Здравейте, бъдещи уважаеми потребители на продуктите и добавките на компания Long Life Corporation. Заповядайте на нашата презентация в град Смолян за първи път в България. В град Смолян, в Родопите, на 8 май 2024 година. Заповядайте всички, които искате да бъдете здрави, да си върнете младостта, да бъдете красиви, да се подмладите, да живеете до 125 години и да се наслаждавате на добро здраве. Ние ще ви покажем как да го постигнете.